Добър вечер на всички приятели на баскетбола, пряко в ефира на BeOneB Sport TV. Поредна среща на живо от столичната зала Тирарица, от зона Запад, българска баскетболна лига, елитният ешелон Запад. В отборите един срещу друг са Микс срещу Славия. Домакини в червени екипи състава на Микс с номер 3 Денис Василев, 4 Диана Брашев, 8 Иван Илиев, 11 Валентин Анакиев, 12 Александър Йонов, 13 Христо Господинов, 21 Матей Митев, 23 Пламен Дончев, 32 Десислав Георгиев и 88 капитана Данил Милев, старши треньор Емил Йонов. Срещу тях в черни екипи състава на Славия с номер 1 Слав Георгиев, 4 Виктор Петров, 9 Мартин Димитров, 10 Даниел Тодоров, 11 Валентин Попов, 12 Кристиян Георгиев, 15 Стоян Георгиев, 19 Николай Стефанов, 33 Теодоро Зиакас, 34 Лъчезар Везирски, 36 Никола Орлов и 51 Тодор Захариев, треньор Костадин Костов. Съди на днешната среща са Слав Чулмучев и Иван Меториев, делегат на Българска федерация баскетбол Петър Цачев. Всичко е готово за началото на този двобой от деветия кръг на редовния сезон в зона Запад, където са 15 отбора. Как влизат Микс в момента, са 10 с 9 точки след 2 победи и 5 загуби, а Славия са на третото място, 12 пункта, 4 от 4, 4 успеха и 4 поражения. Виждате, че различен брой двобои. Заради пандемията знаете, че има доста отложени срещи. Да си пожелаем един хубав и успорван двобой между съставите на Микс и Славия в ефира на BeOneB Sport TV. Виждате сега и петиците. Номер 21 за Микс виждам Матей Митев ще започне, 12 Йонов, с номер 3 Денис Василев, останалите с 8 Иван Илиев. И ще видим кой е петия в тази петица. Да, наистина добро озвучаване на колегата Касъров, стил NHL. Ето и петицата на Славия. Първи сарийски сигнал на този двобой. Микс срещу Суженес Славия в черни екипи. Атака за домакините, които са в червено и черно. Възможност да открият сега резултата. Прави го Денис Василев. 2-0 за Микс. Петицата на Славия започва Слав Георгиев с номер 9. Мартин Димитров. 14. Той е с 34 номер, посети Лъчезар Везирски. Грешка сега обаче в състава на Славия. Възможност отново за Микс. Елементарно тук сбъркаха. Пропиляха добър шанс. Отбора на Микс можеше да дръпне в резултата. Сега отново сарийски сигнал. Не успя да се получи атаката на, по навик, щях да кажа, белите. Митев. Неточна стрелба. Ще продължи атаката на Микс обаче. Имат още няколко секунди на разположение за атака. Стрелба от зоната за 3 точки. Не успяха да се възползват. Сега опит за тройка отново на Микс и отново несполучлив, този път на Христо Господинов. Няколко неуспешни атаки в двете посоки. Пропуска сега и Мартин Димитров. Нервно начало.
първо лично отношение, но първо се става на слава. Отново Митев. Успя да реализира сега отлично. И ще изпълни Христо Господинов и наказателен удар. Може да направи разликата. 5 точки в полза на домакините от Микс. Не се умя да реализира обаче. Две нарушения бързо натрупаха играчите на Славия. Сега стрелба от трите точки, успешна на номер 34-ти Везирски. 4 на 3. Пусна под коша Мартин Димитров. Току-що влезли сега за Микс Иван Илиев. Макар и само с 10 души. Емил Йонов ще се опита да ротира възможно по най-добрия начин своя състав. Отново Митев към Денис Василев, който добре се промъкна тук. Бележи 6 на 3 вече за състава на Микс. Сигурно ще гонят третия си успех в шампионата на червените. Така, две точки зачитат се и ще изпълни един наказателен удар. 6 на 5. На наказателната линия Мартин Димитров има възможност да изравни резултата. Прави го в тази четвърта минута от началото на двобоя. Илиев. Опитват се с много движения да объркат състава на Славия. Сега много хубав пробив и нови две точки за Денис Василев. Отново Микс излизат напред. Точна стрелба от зоната за 3 точки. Да, равностойно започва тази среща. Опит за тройка и не само опит, а успешен. При това 11 на 6 вече. Пишем ефектива на Александър Йонов. Сега обаче бързо връщат трите точки, славистите 11 на 9. Отвориха се малко двата отбора. Митев избърза като че ли стърди стрелба. Имаше достатъчно време за атака. Много хубава бърза. Ето, това е хубав скрит пас. Никакъв проблем сега от страна на Николай Стефанов да го завърши. Отново равенство 11 на 11 в средата на тази първа четвъртина. Много красива комбинация от страна на тима на Славия. Завършена и успешно. Ето виждате, тежкия Денис Василев избута своя съперник. След това и бе фаулиран. Смяна в техните лици. Играта на пуска Слава Туркиев с номер 1. На него място Тодор Захариев с номер 51. Играта на пуска Иван Димитров с номер 9.
двойна смяна за състава на Славия. В игра Орлов и Захариев с съответно 36 и 51 номер. Да видим Василев какво ще направи от наказателната линия. През това време Емил Йонов пък има възможност да даде указания на останалите четирима свои възпитаници. Пропуска първия. Интересно, че Пламен Дончев, мисля, че така, титулярния би казал плеймейкър не е на терена. При втория е точен, 12 на 11. Пас сега през цялото игрище. За съжаление не успяха да го завършат добре като нападение. Къса стрелба от тройката тук на Александър Йонов. По-малко от 4 минути до края на тази първа част. Виждате, кош за кош. Сега е оставен сам Стефанов. Не може да се възползва от това, но спечелиха отскочилата топка тук. Захариев. Орлов и той не обезпокояван тук, не успя да реализира. Все още не са влезли явно двамата в ритъм от Славия. Трябва им време за усетят атмосферата на мача в зала Триарица, който наблюдавате на живо в ефира на B1B Sport TV от 9-я кръг на зона Запад, Българска баскетболна лига. 15 отбора са в тази западна група. Сега е време и за първото прекъсване. Край на прекъсването, поискано от наставника на Славия Костадин Костов. Продължава атаката на червените. Имат още само 5 секунди да се ориентират към стрелба. Една. С сирената закъсня и тук Александър Йонов. Може и по-добре да го направят. Захариев сега много хитро върна за гърба си, тъй като бе засилен на скорост. Нямаше как да спре да остане в очертанията. Не се получи. Сега пък много хубав индивидуален пробив, но обаче не завършим по най-добрия начин от Господинов. Пребори се тук Николай Стефанов и извежда Славия напред. За първи път в началото на двобоя. 13 на 12. Йонов към Митев. Денис Василев до момента най-резултатен с 7 точки за червените. Сега ще им... Близко беше да ги направи 9. Бърза атака на Славия. Завършващия шут не се получи. Избързаха сега обаче Микс. Питаха бърза контра.
Ето сега ще видим Пламен Дончев, човека, който обикновено се върти играта. Ще си починат Василев и Йонов на техните места. Виждам капитана Данил Милев и Пламен Дончев. А може и да разнообрази атаката на червените. Везирски. Зачетен е този кош на Николай Стефанов. Сега той ще изпълни един наказателен удар, така че Славия така започва и да дърпа напред, след като изоставаше в началото. Две минути до края на тази първа четвърт. Пропусна обаче да отбележи Стефанов тази бонус точка. И сега да видим Дончев какво ще промени в нападението на Микс. Опитват се бързо с едно докосване да играят. Много хубаво тук бе изверен капитана. Първи точки за Данил Милев. 14 на 15. Бързо обаче Славия връща коша. Чрез Кристиян Георгиев. Бившия на Левски. Отново ето Пламен Дончев. Първи негов пробив. 16 на 17. Предишният двобой, въпреки загубата, с 78 на 98 от Локомотив София. Дончев показа добра игра, бе най-резултатния. 21 точки, доколкото си спомням. Капитана Милев извърши първо лично нарушение, така че Микс са пределно мобилизирани да се реваншират за загубата. Славия също в предишния 8-ми кръг допусна поражение от Енигма с 66 на 82. Така че и двата отбора горят за реванш. Слав Георгиев се връща отново за черните в случая. Три точки сега в техния актив. След добро изпълнение на Везирски. Последна минута на тази първа част. Нямат много време отново за атака. Микс, последни секунди. Бе принуден да стреля тук. Хубав пас под коша. Захариев не успя при първия и при втория и при третия опит. Еми, няма как да се получи. Това е елементарно, но Дончев го изчака да се пробва и накрая да си взе топката. Пропускат обаче и червените. Слав Георгиев сега добре в коридор бе видян. Забавиха се тук. И минава контрата в постепенно нападение. Много хубава комбинация с едно докосване. Този път коша е на Орлов. 16 на 22 и прекъсването този път е за наставникът на Микс Емил Йонов. Начало на втора част на този двобой между Микс и Славия при резултат 16 на 22 от столичната зала Триадица. Атака за Славия сега с
Номер 9 не успя да се справи. Мартин Димитров. Още едно много добро изпълнение този път. В редиците на черните 16 на 25. Така последните минута 2 на първата и на началото на втората четвърт Славия по-убедително. Не се отрази, както предполагах. Обелязва две точки сега Денис Василев. 18 на 25 влизането на Пламен Дончев в червените. Вергана вече и Валентин Анакиев с номер 11. 9 точки преди на... Имаше преди малко Славия. Ето го Дончев сега бързо. С много поглед. Какъв пропуск тук на Иван Илиев. Трябваше да бъде малко по... концентрирана да лови топката и отбележи нови две точки. Нормално сега ще седне да се успокои на пейката. Само 4 резерви има Йо Йонов, докато Костадин Костов разполага с по-голям брой играчи и варианти на схема. На пейката още две точки за Славия. Влязоха в ритъм играчите в черно и вече 18 на 27. Дончев към Йонов, който също се е завързал. Самостоятелен пробив на Йонов. Предостави топката на Денис Василев. Той не очакваше ли? Четирима на двама. Тук и Славия като че ли пребърза. Можеше да се разиграе по най-спокоен начин да си отбележи. Още смени. Този път извади атакуващия си гард Матей Митев. Йонов. Опит за тройка. Не сполучлив. Сега и Славия пропусна добра възможност. Две минути от началото на втората част. Управлено Славия стои по-добре на столичната зала Триарица от този девети кръг на западната група на Българска баскетболна лига, наблюдавайки пряко в ефира на B1B Sport TV. Успява тук Мартин Димитров да направи разликата 10 точки вече. 11 става тя. 29 на 18 за Славия. Успя да върне две точки Василев. 20 на 29. Слав Георгиев срещу него. Иван Илиев опитва се агресивно да му попречи да организира. Следва за така в опасна близост. Неточна стрелба на Слав Георгиев. И тук числено предимство. Анакиев. Не се разбраха с Йонов. Беше добра ситуацията. Визирски се завръща за Славия сега. И Николай Стефанов също. Този път Илиев успя да отнеме топката, но виждате пък как лесно си отново си я загуби. Именно от Визирски. Добре се включи Стефанов. Сега опитва и къса стрелба от тройката. Само обаче си овладя борбата. И предобавката е точен. 30 на 20 за Славия. Добри изяви имаше Стефанов и в последния двубой на Славия срещу Енигма. Доста попадения отбеляза. Сега Йонов реши да пробва от тройката. Не се получи. Дълъг се оказа този пас за Захариев. Орлов напуска, в игра Стоян Георгиев.
Много смени, виждате, опитват се и двамата треньори, особено Йонов, въпреки малкото наброй, да прекъсва устрима на противника. Дончев сега какво ще измисли? Отново Пламен Дончев, 5 секунди до края на атаката, трябва да стреля. Нарушение е извършено сега срещу Денис Василев. Секунда или две преди изтичането на времето за атака на Микс. Сега има някакво уточнение на съдийската маса. Имат още една възможност за атака. Дончев. Не ще тръгне сам, точно така, но чисто бе блокиран. Няма нарушение срещу него. Прекрасна контратака. Вижте, четирима в черно. Сами и Стефанов завършва атаката. 20 на 33. Много силна втора част на Славия, с която увеличават предината си. Явно на почивката. Има още 5 минути и половина до края на първото полувреме, но по-спокойно успява да реализират. Сега от много трудна ситуация, буквално увисна във въздуха Дончев, но отбеляза. 22 на 33. Още една страхотна тройка за състава на Славия. 22 на 36. Отново Дончев. Тройката бе на Кристиян Георгиев. Сега с обръщане. Много добро изпълнение на Василев. Връща две точки. 14 точки бе нараснала предината на Славия в средата на тази втора четвърт. Визирски там дриблира. Фаулиран бе и отбеляза. Нарушението на Везирски тук. Зачестиха, въпреки че и двата отбора имат по две отборни нарушения. Дончев. Определено играч, който може да измисли нещо. Втори индивидуален пробив. Без спрян сега. Има точно достатъчно време да си продължат атаката червените. 15 секунди. Отново Пламен Дончев. Добре под коша и бележи след добра асистенция капитана Милев. 10 точки е предината на Славия. Отново Везирски. Към влезли преди малко Стоян Георгиев. Хубав пробив. След това и добавката бе добра. Изобщо много добре се включи Стефанов в редиците на черните. Сега пък две точки бележи за Микс. Анакиев. Бърза размяна тук на Кошове. 3 минути и половина до края на първото полувреме, в което по всичко личи, че Славия ще има предимство. Отново Николай Стефанов.
направи заслон там за тройка. Къса се оказа стрелбата. Дончев сега обаче не очакваше. Веднага го атакува Везирски. Много хитър ход от негова страна, но малко не му остана да овладее. От още трудна ситуация пак Дончев този път не успя. Бързат червените да стопят пасива си, но пропускайки такива атаки, трудно ще се доближат. Стефанов много стабилен. Добре. Пропуска обаче Стоян Георгиев. Анакиев 3 на 3 са тук. Труден кош отбелязан от Илиев. 30 на 38. 6 поредни точки за Микс. 14-та разликата е отново само 8. Данил Тодоров, който е влязал сега. Везирски пробва тройка. И отново Милев печели борбата тук. Шанс за червените. Сам решава да играе. Дончев, ако бе отбелязал, ще да е оправдан риска. Сега не. Смяна и двата отбора сега. Изброявам всичките имена. Пламен Дончев ще се съсредоточи да понамали малко разликата. Обикновено ето го прави, да, без проблем. 31-ва точка за червените. Вторият пропуснат обаче. Сега се реваншира. 32 на 38. Само 6 точки е преднината на Славия. Стопена на половина. Последни 2 минути на това първо полувреме. Слав Георгиев. Към Орлов. Имат още 5 секунди за атака. И каква тройка. Много добро изпълнение. Отново Дончев. С лява ръка. Много трудно изпълнение. Кристиян Георгиев предостави на Стоян Георгиев, който бележи 32 на 45. Виждате колко бързо с тройка и кош. Славя отново с комфортна преднина. Крачки са оценени тук на Анакиев. Минута и половина до края на втората част. Славия за леко колебание около минута 2 отново си върна добрия аванс. Сега за първи път в игра ще видим и Виктор Петров за Славия. Тежкото крило минало и през Хевър. На 18 години само. На място на Стефанов, който сега ще получи малко почивка. Много добре се включи той. Много неточна стрелба от тройката. Този път на Десислав Георгиев. Няма да бъде зачетен коша. Това е решението на съдиите. Нарушено това, което извърши Слав Георгиев. Явно не е съгласен с осъждането, но трябва да се премери. Секунди до края това първо полувреме. 13 точки е предината на Славия. Дончев затворен там. Добре влезе под коша, но го пресили удара и Кристиян Георгиев.
И той доста късо. Успял обаче негов съотборник там да се пребори. Мартин Димитров бе това, но явно е напуснал топката очертанията. Така, 27 секунди до края на четвъртината и 24 за атаката на Микс. Така че може би ще имат няколко секунди. Зависи как Микс използва времето си за атака. Със сигурност Дончев, ето виждате, тактически изчаква да не остави шанс за ответен удар на Славия. 5 секунди до края на атаката, явно сам ще играе Дончев. Затворен бе, обаче видяхте и тук сега не се... С сирената стреля, не успя. Добавка, ще има ли възможност? Да. Се буквално с сирената е оформен резултата 34 на 45. Така, след кратка пауза отново ще се върнем в зала Триалица да проследим и второто полувреме на този двобой. След първите 20 минути 11 точки предина на Славия срещу Микс.